Георги Аспарухов Рангелов, известен още като Гунди, име, което България не произнася само като футболист, а като човек, който остана в сърцата. Роден е през 1943 година в София. От малък топката е неговият свят, а теренът – мястото, където талантът му започва да говори. На 17 години дебютира за Левски и много скоро става не просто нападател, става символ. Гунди играе с лекота, с красота и с уважение. Вкарва голове, но оставя нещо по-голямо от головете. Оставя пример за спортсменство, за достоинство, за човечност. С националния отбор носи името на България по световните терени. А голът му на Уембли остава един от онези мигове, които футболът не забравя. След мачовете срещу Милан, италианският грант проявява сериозен интерес към него. Офертата, която получава, е огромна за времето си, но Гунди отказва. Не избира парите, избира България, избира Левски. Но на 30 юни 1971 година България губи двама свои любимци – Георги Аспарухов и Никола Котков. Пътят към Враца спира край Витиня и една страна потъва в тишина. Гунди си отива само на 28 години, но любовта към него не си отива. Тя остава по стадионите, в спомените, в разказите от бащи към синове, защото истинските легенди не живеят само в резултатите. Те живеят в начина, по който хората ги помнят. Георги Аспарухов, Гунди. Талант, достоинство и човечност, която България никога няма да забрави. За да не забравим героите на България, последвайте ни.